Из дневните дневници на една Чантабела. Стартирахме петъчния ден с малко сладко, малко солено, но от сърце, копривени кюфтенца от градината на баба. После продължих, порисувах, направо се раздадох, 5 часа рисувах и завърших петъчния ден с една прекрасна картина на това момиче с заек в една хубава, красива, топла прегръдка. Събота слънцето пекна и най-накрая се наканих да снимам обиците, които отдавна смятам да кача на сайта. Снимах и това прекрасно момиче, снимах и едно мишоче, като бях рисувала по-рано на каширан картон. Също го качих и може да бъде видяно с повече снимки, по-цветнички, по-наситени като цветове. Събота се разгърна изключително дейна и творческа и започнах да изучавам нов начин за правене на бижута от маниста. Малко ми е трудно в началото, все още съм на основите, но предполагам, че ще става все по-добре. Много красиви неща виждам в интернет и искам и аз да мога. Това беше накратко от дневните дневници на една Шантабела. Творческо и разкошно, приятели!